to pitanje ljudi. Je to mrtvo, što je celo godinu dana, to je pari, nekako, ne mogu da ti pošli se lepo. Здравейте, приятели, мини футбол, включваме се междуградско дерби този път с ставите на Мат Стар и Нефтохимик един срещу друг по Спортал ВГ в едно от големите състезания на Банф. Започна вече срещата там. Първа атака е за състава на Нефтохимик. Малко ще ви изчита и съставите на двата отбора. Междувременно все още познавателни действия. Действия в половината на Нефтохимик е играй на Шампионска лига през тази година, клубна Европейска Шампионска лига, където се представи повече от убедително. Започва обаче българската Шампионска лига. Аксидия Стейдиан, първи терен на Баухаус Арена. Вратарят Александър Александров лови топката. Топка за Мат Стар. Александров ще лови спокойно и той е един от най-мениците вратари в София. Има ли шут тук? Не, няма такъв. Чупе връща назад. Сега така от дясно за Мат Стар. Трябва да направи футболистите Нефтохимик, номер 9. Това е Емил Рачев. Ще измислят зелените. Тъчете е в тяхна полза. Притиснаха съперника в последните минути. Зелените. Искат съперниците обаче противника. Димитър Белчев не успя да стигне до топката тук. Грешка на белите. Клубна Шампионска лига на Банф. От първите кръгове. Шанс за изстрел междувременно за състава на Мат Стар.
трябва да е агуфор или не. Да, точно така, агуфор. Шанс за изстрел, блокиране той. Сега зелените в атака. Бързо бе сбъркана и тази стопка. Ще има ли шут там? Рачев падна. Фаулираме в крайна сметка. Така отсъжда рефера. Първо опасно статично положение пред една от двете врати. Мощен шут отбит от стената. Цветанов сега. Търси Емил Рачев. Като обаче е изчистена и сега шанс за контратака. Справиха се играчите на зелените. Те са фаворит при началото на срещата, но нищо не се знае. Бързо въртане там на Рачев. Ново той. Топката е пресечена. Мастар в атака. Ще се получи тук, но все пак поне изнесоха напред топката, играчите в бяло. Много атрактивно изпълнение там на Рачев с странична може да се пробва да изненада съперниковия вратар. Зелените в предни позиции, Цветанов. Сега е Мил Рачев, един от най-активните зелените. Много опасен шут, отбит от футболист в бяло. Сега белите в атака. Не бе намерен Йордан Чупев там. Доста труден ще е този матч за Нефтохимик. И тук е пресечена топката. Йордан Станимиров от състава на Мат Стар прекрати тази опасност. Така първи по-спокойни така минути. Не, те не са и толкова спокойни, но няма чак толкова атаки. Още едно спасяване на вратаря. Чупев е в предни позиции. Владислав Иванов междувременно излиза. Още един мощен шут. Макс
Sea Stadium. Времето е добро за футбол. Малко вятър излезе в последните минути. Разочароващо изпълнение тук на номер 6 Васил Георгиев. Тодор Георгиев. Шанс за изстрел отново Тодор Георгиев. Прекрасен пас на Тодор Георгиев. Уникален пас просто. Добре, че не получи после топката отново, за да завърши съперника. Много Тодор Георгиев. Опасност тук, доста са пресирани играчите в бяло. Да видим, ще изнесат ли топката играчите в бяло. Добре, отвори сега. Добре, добре. Шанс за изстрел там. Добре игра обаче на футболистите в зелено. Димитър Белчев се намеси добре там. Резултата обаче набързо е изравнен. Виждате, че същото резултата не е изравнена. Е открит резултата. Моя грешка. Белите откриват след много добра атака. Гол майстора е номер 6. Тони Димитров. Виждате, че против очакванията зелените вече изостават в резултата. Доста борбена игра на футболистите. Ще какво се случва тук. Прекрасна игра на Йордан Станимиров. Огромен пробив на номер 8, който сега ще... Тодор Георгиев за топката. Това може би шанса за изстрел. О, Тодор Георгиев. Можеше да потърси там, колега. Добре, добре. Давай. Не се изпърне, стой така, стой така. Иди. Данче е флеко лево. Да, обче е, без човек си. Иво, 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 Иво. Добре, чука. Иде, Боби. Не, не. Има нарушение тук. Димитър Белчев за топката. Най-опитният в състава на зелените. Нещо интересно е тук. Чупев бягаше там междувременно. Шанс за изстрел. Топката обаче е избита от Станимиров. Прекрасна игра на Станимиров. Игра Рачев.
Димитър Белчев за стреляне. Всъщност само може би беше пас, прекрасен пас на Димитър Белчев. Данчев там. Преди малко. Ново Данчев на фланга. Проблем за футболиста на зелените. Ще има малка пауза. Има ръка свирена в крайна сметка. Признаха си зелените. 1-0 остава в полза на белите резултата. Мат Стар. Този симпатичен състав от Перник. Се противопоставя на доста именит съперник. Доста успешно за момента. Данчев и Янко Йорамов обаче блокира. Лошо спиране на Владислав Иванов, можеше тук да изненада неприятно съперника. Няма нарушение и Агуфлър си печели тарана на белите. Питен състезател. Още един шанс тук за белите. Мат Стар до момента доста отчаива съперника. Тодор Георгиев на фланга. Той бърка. Сега е шанс отново за белите. Беше абсолютно сам там Владислав Иванов отляво. Имаше нарушение там според мен. Пуснат е авантаж между време, но... Голяма битка там в ъгъла на терена. Още един шанс. Владислав Иванов на коса му стори гол и още един страховит пропуск на Чупев. Доста издишат играчите на зелените. Тодор Георгиев там. На Тодор Георгиев малко по-дълъг идва. Няма много място на мини футбол. За да мине, иначе или вратаря го хваща, или излиза, или защита се справя.
Пьет Дубран. Няма си минал топ да бъде слайден от Александър. Александров улавя. О, шансът от Георгиев на фланга. Чакаше Данчев абсолютно само отляво. Справиха се зелените. Тайм-аут между времено. Ще малко ще се върнем отново на Витен. Подновяваме играта. 1-0 за Мастър. Данчев там. Задържа. И сега шанс за 2-0. Прекрасна комбинация там. Между двама футболисти на белите и голмайстор е Данчев. 2-0 става резултата. Хубавия пас пък беше пуснат от... Мартин Симеонов. 20 годишния футболист на белите. Мартин Симеонов. Който вкара и първия гол. Данчев сега се по-опасно става за зелените. Тук вече е нещо интересно. Играта спасява състава на Мастър. Около шута е Мирачев. Тъч бяло е това. Чупев за топката. Данчев. Между двама. Направи максимума общо взето. Центриране ще има след малко. О, тук какво спасяване само на Александър Александров. Абсолютно безотговорна игра в отбрана на Бургазли. Симеонов дебне, да? Доста назад, да, ще получи там. Топката не е излязла. Защо не е върна назад Чупев към Данчев? От въздуха Данчев. Успяваме, че си на топката достатъчно. Много разочароваше изпълнение там. Янко Ярамов се е върнал в игра. Браво, браво.
Някой Рънов дебнеше там, вместо това контратака за белите. Данчев и още едно спасяване. Много лошо хващат на контра съперника си игращите в бяло. Отново Александър Александров спасява отбора си. Какви пропуски само. Станимиров между време получи някакъв проблем. Знаете, че има и втора среща. Разменено гостуване с тези сблъсъци, така че в Бургас ще трябва да задържат предината си белите. Това обаче не знам дали ще се случи след този топовен шут на Емил Рачев, който връща едно попадение. 2-1 става резултата, докато се спориха играчите в бяло там за някоя ситуация пред наказателното поле и пропуснаха доста сериозно положение. Вече водят само с един гол край на първата. След малко ще се върнем за втората. Изнервиха се играчите на Матстар. Да видим как ще се развие двубоя, който ще предопредели основна част и класирането на състава напред. Подновяваме играта за вторите 25 минути на двубоя между Бургас, Жестохимик Бургас и съперниците от състава на Матстар. 2-1 в полза на Матстар в първата среща от елиминациите в Шампионска лига. Все още нищо не се знае обаче. Матстар вероятно ще да искат по-сериозна преднина за първата среща, но гола в края на Рачев върна импулса в играта на Бургазли. И от най-класните отбори в България, които все пак. Играй! Станимиров там загуби. Янко Рамов чакаше топката. Сега белите в атака. Симеонов е отдясно, не му беше подадена топката. Хубав удар. Стой там! Обърни! Вече средата си дръж. Още едно разочароващо изпълнение. Сериозен изстрел с глава. Трябва да внимават с Борис отбора на Бургас. Станимиров. Браво, Мартин!
Лези! Лези ме! Танчев! О, Танчев! Ох, хубав шут тук на Тодор Георгиев и той покрай вратата. Янко Ерамов. Прекрасен пас на Янко Ерамов. Ювелирно изпълнение. Симеонов сега там. Не му беше подарена топката и излизаше сам срещу вратаря. Станимиров. Чупев. Удар покрай вратата. Шанс за гол! Още едно прекрасно спасяване на Александър Александров. Тодор Георгиев за топката. Станимиров там изчисти далеч напред. Влади Иванов се бори за кожаното кълбо на фланга. Тодор Георгиев. Би се кожено тук, обаче от футболист бяло. Ще успеят ли Бургас да изравнят в следващите минути? Натиснаха съперника. Симеонов там се отказа от топката много рано. Рачев отново, гол майстора. Деветката на зелените. Тодор Георгиев. Спасена е ситуацията от играчите на белите. Също борете с гол. Хубаво изпадне тук на Владислав Иванов от въздуха. Абсолютно нарушение на Рачев. За топката. Нещо интересно. Да.
Ще е опасен шут на Симеонов. Така, опознавателно темпо до сега през матча. Въпреки резултата, вкараните 3 гола. Изглежда ми, че всичко, голяма част всъщност сблъсъка ще се реши в реванш. Рачев. Ново той. Успя с пета да чукне топката. Сега е шанс за трети гол. Е, удар по кребатата. Пропиляват лекомислено положението си. Мацар не се знае дали ще има толкова на реванша. Владислав Иванов. Грешка. Тодор Георгиев. Шанс за изстрел. Може би трябваше да комбинира в тази ситуация. Зелените в атака. Рачев. Топката излезе. Данчев се връща в игра, за да тормози отбраната на съперника. Много добре поема топката с гръб към вратата. Топка бяла отново Данчев. Овладя отново. И стреля. Доста хубав удар. Постоянно иска нарушения Данчев срещу себе си. Той също се блъска доста, така че не виждам причината така. Продължава с тези искания. Данчев, още една овладяна топка. Владислав Иванов не успя да излезе на стрелкова позиция. Имаше и нарушения, може би. Авантаж е пуснат. Заков връща назад глава. Много той получава. И от най-младите на терена. Той на 20 години. Владислав Иванов. Зелените шанс да вкарат изравнителен гол. Тозаков. Обаче и класата на вратаря не е за подценяване. 2-1 остава резултата през втората част вече на Аксидия Стадиум. Пак няма гол. Вратарите днес са на доста високо ниво. Симеонов сега има нарушение, чу се удара в крака му. Един от най-младите, един срещу друг двубой. Тайм-аут междувременно. Тайм-аут.
Играйме! Зелените продължават атаката. Но сигурно няма човек отзад. Още един шут на Емил Рачев, този път не се получи като този опит през първата част, когато вкара единствения гол за състава си. Данчев влиза в наказателното и тук се размина стопката на сантиметри. Браво, браво, Данчев! Не, вече стига назад, стига назад. Още едно спасяване между времено, този път от другата страна на терена. Белчев дебне там. И ще получи, стреля. О, над вратата обаче. Грешка в изнасянето на топката. Фаул имаше, имаше фаул тук. Нищо интересно и от това изпълнение на фал. Мисля, че ще остане голямото шоу за мача в Бургас. Беше излязла. Данчев там. Не е лоши страна Данчев. Сериозно представен от него стана днес. Беше лошо това подаване. Няма да атакуват веднага съперника, играчите в бяло изчакват го от центъра. Рачев сега. Отново Рачев. Малък гол. Данчев сега. Топката е в игра, излиза вече. Тузаков. Рачев може да се завърти. Свирен е фаула. Ясно.
И отново спасяване. Белчев там обаче открадва топката. Бургас определено се събуди през втората част. Янко Ярамов там. И резултата става 2 на 0, 2 на 2 вече. В края на срещата е елиминирана предимството на белите. Голмайстор е. Номер 28-ми. Ахмед Шунечев е голмайстора. Два на два е резултата вече. Елиминирано е предимството на белите, които вече изглеждат доста по-вероятния напускащ от този сблъсък. Преди факта, че на собствен терен не успяха да, поне за момента не успяха да вземат победа. До края остава много малко време. Рачев сега. Между един куп футболисти. Димитър Цветанов също опита шут след това. Този път градата спасява Бургас. Отвърнаха на удара белите. Ярамов. Цветанов. Владислав Иванов. Защо не стреля той? Данчев. Трябваше да стреля Владислав Иванов. Тайм аут междувременно. При края на срещата. Три минути до края на двубоя. Само 3 минути. Слави Иванов още един изстрел. Мисля, че ще видим още голове до края и двата отбора. Всеки ще искат да се задържат към този резултат. Слав Иванов и Ярамов сега. Задържи Янко Ярамов. Връща назад. Тодор Георгиев. Белчев там. Ново той. Данчев. Уникален пас на Данчев. Шутът обаче по край вратата. Ярамов там. Тук Рачев пропуска да донесе победата на зелените в края.
Ярамов с прекрасна изява. Белчев. Ярамов 2 на 3 ма, ще стреля вероятно, не е решия, подава, много разочароващо от игра на Тодор Георгиев. Ярамов малко разочарован, два пъти изигра по перфектен начин ситуациите, но колегите му не успяха да вкарат или да му подадат качествено. Ярамов е отново сам. Цветанов там, успя да сдържи. Ще има ли трети гол? Топката остава на терена. Янко Ярамов, прекрасен пас и след това топката е избита. Много хубав футбол в последните минути на срещата. И ето, резултатът става 3 на 2 в полза на зелените в края на полувремето. Янко Ярамов наказва съперника. Голямо разочарование за белите, но фаворитът си взе своето. Янко Ярамов се включи наистина добре в последните минути. Димитър Цветанов. Шанс за 3 на 3. Нищо няма повече да видим обаче в този двубой. Победа с 3 на 2 стана на Нефтохимик над отбора на Мацтар в двубой от елиминацията на Шампионска лига. Заслужен успех на зелените. Останете с нас за следващите матчове в програмата на Спортал и Банф.